Местната власт масово разпродава общинска собственост на изключително ниски цени, далеч от пазарните. На редовно заседание на Общински съвет в Морския град бяха гласувани и одобрени 8 доклади за продажба и прекратяване на съсобственост в полза на физически лица, касаещи общински апартаменти и терени. Това представлява 1% от жилищния фонд на Бургас. Един от имотите, който следва да бъде прехвърлен на преференциални цени, се намира на улица Сан Стефано, номер 12. Как обаче местната управа определя изгодните условия за сключване на покупко-продажбата и лицата, с които да я осъществи? Но основният проблем е скоростта, така прави впечатление, скоростта, с която се работи по тази докладна. Много други граждани искат да закупят имоти, които са собственост с общината, и те чакат с месец, даже с години. Тук е така интересен факт представлява, че за горе-долу, за около месец, след като частното лице е входирало искането, нали, съответно за закупване на общинската част, тази общинска част във връзка с това искане вече е обработена. Към момента на подаване на това заявление, даже имота не е актуван като общинска собственост, а вече има подадено, нали, заявление за него, нали, да бъде придобито. Общинските съветници от групата на НФСБ противодействаха на тази несправедливост и предложиха цените на общинските имоти, предназначени за продажба, да бъдат повишени. Ами ние от нашата група смятаме, че цената е твърде символична и доста имоти бяха предложени, точно където община Бургас има със собственост, да бъдат продадени. Иначе идеята е нашата, разбира се, където може да бъдем обезщетени, но при дадено строителство. Тази идея не среща разбиране при съсобствениците и затова сме склонни да подкрепим продажба, но не на всяка цена. По време на дебатите се чуха мнения на общински съветници от различни групи, че масовото разпродаване на общинска собственост може да доведе до декапитализация на местната хазна. Други пък изразиха подозрение, че общината спешно се нуждае от приходи. Според кмета на Бургас Димитър Николов, целта била местната управа да се отърве от старата и неподдържана недвижима собственост и да закупува нова. Не може да бъде пренебрегнат факта обаче, че апетитните арени в централни квартали се разпродават на много по-ниски от пазарните цени в интерес на избрани физически лица.